дошли отново. За някакви години само пак ще ви кажа за мен. Аз като учещ в Дания бях много в естествените материали, в тяхния нов прочит на пазара. И по течение на обстоятелствата паднах в Англия, в един селски регион, където абсолютно сградният фонд е много добре запазен. Има къщи на по 300 плюс години, които са напълно обитаеми, всички села са много добре снабдени, имат с добра инфраструктура. И тогава всъщност установих две неща. Първо, че устойчивото строителство изобщо не е нова тема и не е сега дошло на мода, а преди 100 години е било една норма. И другото, което научих е, че аз нищо не знам за старото строителство. Университетът по някакъв начин не ме е подготвил за това. И така започна едно 10-годишно учене. И първото нещо, за което ще ви разкажа, са отговорните институции, защото те са тези, от които можеш да намериш безплатна информация. За това как да се ремонтира къщата. Всички от вас, които са английски говорящи, ви съветвам. Значи, СПАП и Historic England, намерете им сайтовете, там има информация за всичко, за това как да си закърпиш редореда, за това как да си оправиш покрове и всичко е насочено към собственици на къщи, не е написано на такъв език, всичко е достъпно. Така че има много информация, напълно безплатно. Другите неща, които те правят, организират събития като това. 3-дневни, 4-дневни семинари, в които има комбинация, практика, теория, за да може хората да усетят материала и се популяризира абсолютно всичко, което трябва да знаем, за да може да се грижим за старите си имоти. Обществото за защита на старинни сгради мещра организацията в България, която извършва абсолютно, имат същата насоченост и същия манифест за запазване на старите занаяти, тяхното разпространяване. Тя е най-ранната организация. Интересното за всички организации е, че те са започнати на този принцип на доброволчество, на едни малки инициативи, едни малки групи с 30-40 човека. И затова аз много се радвам, че участвам днес, защото за мен в България сме може би 70 години назад. Просто по организация, по нищо друго. Историческа Англия, те са тези, които държат регистъра. Значи, нашия еквивалент е този институт Нинкана. Да. Те също предоставят изключително много безплатна информация, много обучения. Интересното за тях е, че те също са сформирани на доброволчески начала. Обществото ги е сформирано, след Втората световна война се започва едно ходене по места, по градове и по села, за да се види какво е бомбардирано, какви сгради са загубени, кои трябва да се възстановят. И всъщност много години след това прираства в една организация, която в момента управлява цялата история, свързана с реставрацията. Институтът за опазване на исторически сгради 1997, той се появява, така да се каже, за да може всички специалисти да имат някакви сертификати, за да знаеш, когато се консултира с специалист, той всъщност сертифициран ли е, можеш да си довериш какво обучение е минал. И английското наследство, те просто стопанисват исторически сгради. Всичките 4 организации се партнират, организират се реставрационни лагери, където отиваш в някоя сграда, която е паметник на културата, и музей, оставате там 3-4 дни и реставрирате. Всичко е на такъв принцип и така цялата информация по този начин тече към хората и към собствениците. За недвижимите културни ценности и регистъра всичко е безплатно. Чух, че в България е доста различна системата, за това го показвам в 4 лесни стъпки. Онлайн всеки може да провери една сграда, дали е регистрирана, дали не е регистрирана, с каква информация е регистрирана. Това е информацията, която аз ползвам след това за изграждане на самия проект за реставрация. Но всичко е много достъпно и безплатно и е дигитализирано пак на доброволчески начала. Целият архив е дигитализиран за 12 години. Само доброволци са дигитализирали, снимали, за да може това да е достъпно. Не е
правителствена организация и не са влагани пари от правителството, за да може това да се случи. Защо хората в Англия взимат правилното решение да реставрират, да не леят бетон, да не лепат гипсокартон? Това се дължи на законите за покупко-продажба, на нищо друго. Това е най-големият им контрол. Защото за да закупиш сграда, тя трябва да е застрахована. Купувачът трябва да може да е застрахован. За да бъде застрахована, трябва да се случи обследване на сградата. Преди да я закупиш, купувачът плаща на компания, която отива и разходства сградата, така да се каже. И там веднага се вижда къде е ползван правилният материал, къде е Чичогош от някоя село дошъл да правя бойлера, нямаш сертификати. Веднага се вижда, че всички тези неща липсват. Тогава тези специалисти от геодезистите ти правят един списък с всичките тези неща, които не отговарят, колко ще ти струва на сегашния пазар, с сегашните материали, с сегашната работна ръка, колко ще ти струва това, за къщата и имотът да бъде приведен в добро състояние. И тогава купувача с този доклад отива при човек, който продава и казва: да, ще я купа, но с 10 000 по-малко ще ти дам, защото аз това трябва да купя. И по този начин не е в интерес на човека да прави глупости, защото след това не може да си продаде имот. Същото важи за новите решения, тази пръсканата пяна, изолационна, с която се съсипаха изключително много сгради. Тези сгради сега не подлежат на застраховка. Хората, които ги продават, първо викат за ремонтни дейности да се извършват, да се целият покрив се вдига, премахва се пяната и чак тогава тази сграда може да се застрахова и да бъде продадена. Така че това е нещо, това е контрола. Никой не ходи по къща да следи какво се е случило, никой не ти идва от общината, да ти чупи на вратата, но защо така, защо иначе, всичко е. Може ли само с една дума какъв е проблема на пяната пожарна? Пяната няма място в старото строителство, задържа влага, особено по прозорците, тези новите дограми, които с пяна се вкарват. Това там е едно от най-слабото място на сградата, там винаги ще има конденс. Ако се направи с мълчища, както трябва да се направи, този конденс няма да е проблем, защото водата може да излезе, да се изпари, а в пяната остава. Специално за прозорците казвам, че против пяната мога много да говоря. Регулации, какво е бедя, защото те най-вероятно имат някакви юридически... Не става въпрос за регулация, не става въпрос за регулация, става въпрос да се придържаш към това как е строено. Малко последното ще обясня и защо. Не просто лейтенант, има си наистина причина. Общинската политика. Много ми беше важно да говоря за това, защото ние в България малко, нали, държавата, иначе там всичко пак е организирано от обществото, от малкото общество, от селата. Както тук има читалища, читалищния съвет, селския съвет се събират и правят тези документи. Квартален план, оценка за защитените територии и карта на защитените зони. Те идват на темплейт от правителството, от общината и ти само попълваш. И тогава, ето един пример на такава карта, тогава всички живущи там решават коя ще е защитената зона. Това е с, нали, коя ще е защитена зона. Кои са зелените части, това са местата, където има насъждения, това са важни зелени площи, отворени, там не може да се строи. Това си го определят на съвет в самото село. Кои сгради трябва да се защитат, да не се променят. Тези сивите точки са сгради, които не са от голямо значение, не са добре проектирани. Те при тях и да дадеш проект за някаква напълна промяна или напълно да се срутат, този проект ще бъде окей. И всичко се описва в тези документи, дори оградите, важните, плетените огради, това да се запази, това да се запази. Но тези документи помагат локално архитектурата да остане такава, каквато е, без да се изменя. Сега ще поговоря малко за практиките в реставрацията. Нали, не мога да навлезна много, то всяка тема може да си една отделна лекция, но ще започна с философията. Значи, СПАП е организацията, която правят манифест 1877 година с това какво разбират те под реставрация. Те са пробудени това нещо да го направят заради навлизането на индустриалната революция.
която унищожава изкуството и занаятите. Нали, всичко започва да се произвежда по един друг начин. И хората стават работници, не занаятчии. Като общо казано, Уилям Морис е основателя, ние сме само попечители на тези, които идват след нас. Идеята е, че старият имот ще живее много по-дълго от нас и ние каквото и да правим, трябва да го запазим, защото той не е наш. Той продължава живота си за много повече време от нас. Манифестът им не е много дълг, но аз съм изкарала 6 точки, които мисля, че така обобщават нещата. Консервирай вместо да реставрираш. Това означава поддръжка. Поддръжка, поддръжка, поддръжка. Нищо друго. Да поддържи един. И старите имоти се разпадат, защото са безстопанствени. Не защото са стари, не защото не са здрави. Не защото материалите, с които са строени, не са качествени. Не, просто там никой не ходи. Веднъж, два пъти в годината търси попове и така нататък. Ремонтирай вместо да замените. Снимката, която се дава с прозореца, обяснява този подход. Значи рамката е изгнила, сменя се само част от рамката, не се сменя целият прозорец. Каква е идеята? Тук няма регулация. Това не е закон, който ти го налагате да го направиш. Идеята е, че за да се запази занаятчийството, да се запазват познанията за старите земеделски връзки. И тия неща те трябва да се практикуват. Ако всеки просто си слага нов прозорец, ти в един момент няма да можеш да намериш занаятчий, който да ти го прави стария прозорец. Това е логиката. Само това е логиката. Уважавай следите от исторически промени и добавки. Това е втората снимка. Какво значи исторически промени и добавки? Ако има примерно една ПВЦ добрама и ти искаш да я махнеш, разбира се, ще ти дадат. Това не е историческа промяна на сградата. Но виждате, по сградата има прозорци, които са били запечатани. Това е част от историята на Англия, 1800 някоя година. Има данък за по-големите сгради. Данък на прозорец. Тогава много от тези прозорци се зазиждат. И сега искаш този прозорец да го отвориш, въпреки че има данни, доказателства, снимки, чертежи, че там е имало прозорец. Няма да ти позволя, защото това е неуважение към историческото значение. Използвайте тествани и доказани материали и техники. Затова се придържат към старите материали, защото това е единственият материал, който е тестван повече от 100 години на тази локация, на този климат. Няма по-добър от него. Да си мислим ние, че някъде в Финландия, в лаборатория са направили нещо, което ще е много по-подходящо за нашата сграда, е налудничево. И не застарявайте новите елементи. Следващия слайд може да видим. Това е една гостилница, все още е кръчма от 1182 година. Тя е защитена от закона паметника само от 30 години. На снимката се виждат ремонт след ремонт след ремонт. Но те са правени по един и същи начин, по една и съща техника. Нищо не е застаряло, но ти можеш да го видиш различните ремонти, защото това допринася, когато видиш сградата, се каже, да, това е нещо старо. Виждаш слоевете от ремонти и от промени. Строителните материали и технологии. Естествено строителни материали, обясних защо, защото са тествани, ползвани. Много е важно занаятът да се запази, за да има кой да ти ремонтира сградата, да продължава да има майстори, да продължава да има обучение, това знание да продължава и да стои. Локално добивани материали, когато това е възможно, разбира се, и там доста неща са изменени, загубени, но се стараят много локално. Или когато една стара сграда се събаря, всички материал се събира, той има много висока стойност парична, изкупува се от фирми, които имат големи складове, и складовете са пълни само с стари тухли, с стари греди, с стари керамиди. И когато ти ще строиш, както в картата, която показах това село, те ще те задължат да използваш стари строителни материали, въпреки че ще строиш нова къща. Тя може да е с нов дизайн, с новите прозорци, да е по-интересна, но ще те задължат част от материалите да отразяват локацията, на която е строена. Така че, ако там не можеш да си купиш от там тухли, които са произведени от там, ще те накарат по такива складове да ходиш и да получиш, че просто няма да дадат разрешение. Традиционните строителни техники, те са пак с цел да се запази занаята
и копиране на съществуващите рецепти. Доколкото може всички тези организации, за които ви разказах в началото, те последните 30-40 години правят само едно. Тестват различни конструкции, за да могат да получат точните рецепти и да ги публикуват безплатно, за да се ползват. Другото нещо, което правят последните 40 години е да обяснат на хората защо да не използваме модерни строителни материали. Защото те, ще ви покажа в следващи слайдове, защо не се ползват те, защото не са меки, не са гъвкави, не са влагопропускливи. Когато искаш нещо много да направиш баня, кухня, трябва да се съобразиш с това, че тази конструкция съществува и е съществувала повече от 100 години, само защото е мека, гъвкава и влагопропусклива. Ти можеш да живееш в тази къща съвсем нормално, с модерните условия, ако те са направени в самата къща по този начин. Ето това е пример за частична подмяна на носеща конструкция. Дървена. Дано се вижда добре. Това са ползвани пак традиционните връзки за дърво. Подменено е само това, което е изнило, не се подменя всичко. Примери много има за това. И сега е нещо малко по-модерно. Това е за тези по-големите конструкции. За тях вече, пак с цел да не се махне целият дървен елемент, се позволява да се използват и модерни решения. Това с болтовете се захваща, слагат се един вид епоксидни смули, които го захващат. Тествано е всичко, че е достатъчно здраво, но пак е с идеята да се запази по-голяма част от конструкцията. От оригиналната конструкция, от оригиналното дърво. Така че позволяват се модернизация и изменения, но те винаги са с цел запазване на това, което е оригинално. Новите допустими материали. Общо взето са това. Плоскостите от дървени влакна, те са всички стърботини, които са останали от продукцията на дърво, се събират, киснат се във вода, след което се притискат и така се правят тези плоскости. Няма лепила, не се добавя нищо, просто смолата в дървото, след накисване извършва това нещо. Те са напълно дишащи плоскости, ползват се вътрешно и външно. В Англия не ги произвеждат, внасят ги, въпреки че са изключително широко разпространени, особено за... Значи, ако някой не вижда от тия плоскости, утре на практиката да напомни да попита на един от панелите, на който ще правим практики, има закачена такава плоскост с идеята да се види как работи и тя. Те са алтернативата на гипсокартона, шперплата и всичките останали неща, които има легла и така нататък. Плоскостите от дървесна вата, в тях абсолютно същия начин са направени, само че в тях има и вълна. Добавена е вълна. Ако имотът ви е по-високо в планината, те са по-удачни, защото там имате нужда повече да задържат топлина сградата. Понеже са плоскости, много лесно се работи с тях, лесно се режат, лесно се оформят. В старите къщи, плитарките, дървените конструкции много лесно може да запълниш, ще покажа пример. Тръстиковите плоскости, външна и вътрешна изолация, виждала съм в България, че ги има. Те също се комбинират с глина и вар. Това е много важно да кажа. Всички от тези материали се комбинират с глина и вар. Тоест те са добавени към оригиналния строеж и конструкция. Конопобетона, за който си имаме лектор, за който ще говоря, но той се ползва по всякакви начини. Това са добавки в мазилки, кълчища, всякакви неща. Особено в Уелс, където аз не работя, там конопобетона е хита на сезона, понеже много се покачиха валежите. Влагата се покача адски много и там дори на паметници позволяват, ако примерно се наложил ремонт само 2-3 години след като вече е направена ремонт и реставрация, значи старите вече материали не издържат и за да запазят носещата конструкция, само тогава позволяват нещо ново да влезе. Геотекстила и за дренажни системи, и за подове, за всичко го прилагат, той също, защото е дишащ. И рециклирания чакъл от разтопено стъкло.
като цяло, ако ползваш рециклирани материали за сградата, си печелиш много точки и с общината, и с строителен контрол. И той затова така навлезе, той е доста нов материал. Ето как се ползва, това е под геотекстил. Отгоре изсипваш чакъла, подовото отопление по желание не е задължително и това отгоре е варов под, който се нанася по същия начин като варовата мазилка на 3 слоя. Какво е хубавото на тази конструкция е, че ето тук детайл имам също, че 250 мм, 25 см. Тоест, когато имаш стара къща, не можеш много надолу да копаеш. По принцип не трябва да слагаш бетони изобщо, даже да се мислиш за тях. Това е един вариант. Първият ми проект в Англия беше един свинарник, който трябваше да се превърне в 2 къщи. Там се запознах с тази система подова. Разбира се, свинарник, той е много нисък. Ти не можеш да подкопаваш надолу и да копаеш още повече. И затова се сложи такъв под. Дишащи, ти можеш да го завършиш отгоре с плочки, можеш само, има смолидни, които също се изсипват да стане просто гладко, има всякакви варианти. Подовото отопление е добро решение за подови, защото когато има влага в самата конструкция, дали ще е в стената, дали ще е в пода, топлината е тази, която помага тази влага да изчезне. За това обикновено го комбинират, но не е задължително. Там, където тази плоча се опира до стената, понеже това са конструкции, които се мърдат постоянно, обикновено се ползва корк, защото той може да поеме това нещо без пукнатини и така нататък. Ето ги плоскостите. Това е една много стара, тя е на 250 плюс години къща. Не е мой проект, но познавам строителите и не е паметник. Това не е паметник на култура. Това е просто една стара къща, в която и правят такъв ремонт. След това тези панели ще бъдат измазани с вара. Висшата конструкция, много са добри за топло, да е по-топло в къща също. Изготвяне на проекти. Това е нещо, което правя аз. Съвсем малко ще ви кажа с нужните документи, просто може би е интересно и любително за сравнение, колко по-лесно е. Архитектурно заснемане, си го правим както тук се прави. След това кадастралния план, всичко получавам онлайн, от сайт. Закупувам, всичко е просто много лесно, не хода никъде, всичко става от компютъра. Изработвам аз новите планови фасади, старите планови фасади, оценка и доказателства за щети и повреди. Значи това също го правим, това е един доклад, който пак има си от правителството един темплейт, който си попълваш едни точки. За да изготвиш един проект, който ще бъде одобрен, ти трябва да си запознат с всички тези документи, които ви казах по-рано, които селото е направило и създало. Ти трябва да се запознат какво искат да запазят, какво им е важно, какви материали се ползват там, как им изглеждат къщите, сградите, с какви занаяти, какъв е бил поминъка, за да може това цялото, само с това знание може да направиш оценката на недвижимото културно наследство, където трябва задължително да засегнеш колко исторически значима тази сграда. Примерно, даже да е една плевня, която сега ще правя в къща. Тази плевня е свързана с аграрната история на това място. Тя е просто плевня, си мисли ние, но не е просто плевня. Колко такива са имали, може би това е единствената двоетажна плевня в това село, тя е много важна. Тия всичките неща трябва да се преценят, да се видят. Аз, понеже вече от 10 години работя, там на едно и също място, в няколко общини, които са ми добре познати, затова аз работя на фиксирани цени, защото вече знам тази информация и мога да преценят колко време ще отнеме, какво ще прави и така нататък. Оценка на въздействието на предложените промени. Както при предишния, както тук, значи тук има оплет, като за начало. Промените, които правиш, ще ти предлагаш един нов материал. Но ако можеш да докажеш, че ти с този нов материал, носещата конструкция ще бъде по-устойчива, ще се запази за по-дълги години, то тогава те ще ти позволят това да го ползваш, дори и да е паметник на културната сграда.
сградата. Оправдание за частично или цялостно събаряне. Това е в най-редките случаи нещо да се наложи да го събориш. Ние тук сме свикнали, нали, прави ъгъл, там не може да се представи колко са криви къщите. Нищо не пада, нищо не ти дава да събаряш, но ако наистина има сериозен проблем и инженер е задал, че трябва нещо да се събаря, то тогава се събаря поетапно, но прави се дневник всеки ден. На 60 см се събаря малко по малко от зида, нареждат се камъните, след това се ползват същите камъни и по този начин се изгражда, но пак е контролирано. Трябва да има документация за това и график на събаряне на градеж. Детайлите понякога ти ги искат, понякога не ти ги искат и общинския формуляр, който също го предаваш онлайн, всичката тази информация я предаваш онлайн в общината, заплаща се една такса от клиента и всичко вече е в общински ръце. Така, това е един вече мой проект, тук по същия начин, просто доказахме, че тази стъклена сграда е добавена. Тя е една модерна добавка от преди 30 години, имаше огромен проблем с конденс, имаше огромен проблем с вода от всякъде капеше и само за това ни позволиха да я съборим и да я премахнем. След което сложихме една доста по-модерно изглеждаща добавка към старата сграда, но пак приключен проектът с същия камък, с който е правена и старата сграда. Тъй като цяло искат да видят разликата. Нямаше да ни позволят там, на това място, да построим нещо, което изглежда по същия начин като оригиналната сграда. Искат да видят, да се вижда отчетливо, дори за човек, който не е професионалист, като погледне сградата, да може да се каже, това е била старата част, това е ново. От проект до разрешително 8 до 10 седмици. Това е. Това е. В България. Да, това аз за моя опит само от 10 години, аз имам над 500 проекта. Защото всичко върви толкова бързо, че... Тук толкова проблеми има на къща. Да, така е, за съжаление. Както казах, проектът се придава в общината, заплаща се една такса, от общината назначават две отговорни лица за този проект, като тези лица и двамата са от общината, но единият от тях е от отдел консервация. Той просто е запознат с законите за консервация. Времетраенето общината разполага с 8 седмици, които са разделени на 2 по 4. Първите 4 седмици, това са общинското обсъждане. Всеки може онлайн да отвори сайта на общината, да види, че там има нещо и да коментира. Абсолютно всеки, напълно безплатно. Може и препоръка, и ако не си съгласен, всичко може да коментираш. Тези първи 4 седмици има и задължителни консултанти, които трябва да изкажат становище, екология, археология, пожарна безопасност, инфраструктура. Те също трябва да напишат писма, в които или са против, или са за проекта и вече вътрешната консултация последните 4 седмици. Тогава започва общуването с нас като агенти на клиента и общината. Ако примерно сме предложили да се подменят прозорци, те ще изискат детайли за тези прозорци, какъв материал ще се ползва, как ще изглеждат. Ако няма проблеми, всичко спокойно може да свърши за 10 седмици. Разбира се, след COVID вече малко повече се повлачват нещата. Все още там се оправдават с COVID, когато нещо не се случва на време. Така, съвременните строителни норми. По закон съществуваща сграда не е задължена да отговаря на новите строителни норми. Без значение дали съществуваща, казвам паметници, просто съществуваща, не е задължена. При ремонт и реставрация, общо взето строителните норми там не важат. Освен, разбира се, пожаробезопасност, тези неща, да. Аз живея в стара градска сграда, която е била една къща, сега е разделена на 3 апартамента.
Паметник на културата. Имаме си, разбира се, бани, тоалетни, имаме си противопожарна аварна система. Всички тези неща ги позволяват, но всичко останало просто не те задължават. Да? А за земетръс? Там няма. Там не са земетръсна зона. Да. Само едно въпрос. Каква е дефиницията на ремонт? Ми е интересно да се чуе. Ами ремонт, всичко, което можеш да си представиш, подмяна на елементи, на прозорци, бани, тоалетни, уширявания, преустройство, смяна на предназначение, всичко това. Всичко това, което е свързано с паметник на културата, се води реставрация, научи се един това. А да попитам в тази връзка, вътрешни ремонтни дейности трябва ли да бъдат... Да. Всичко. Всичко разрешително, всичко. Даже ако искаш крата вана да си смениш, пак трябва да искаш разрешително. А по-леки, да кажем, боядисване, измазване? Не, боядисване, измазване, не. Това се води поддръжка. Но подмяна, когато има подмяна по-точно. Да. Преустройство, смяна на предназначение, това ми е любимото нещо, за което ще говоря, защото аз идвам от Пловдив, където бутаме тютюневи складове, горим вкъщи в Стария град и такива работи. Значи основните правила са позволяват преустройство на сградата, когато можеш да докажеш, че сегашната й функция вече води до нейното разрушаване. Те са, общо взето правилата са, че ако трябва да докажеш, че няма загуба на археологически ценности, ако това е нещо там се случва, има разкопки, няма никакво нищо да направиш. Поддръжката на сградата след промените е планирана по устойчив начин. Тоест, ако това ще се превръща в магазини или в офиси, има до там инфраструктура, може да се докарват материали, всичко това трябва да е обмислено, не може просто и така аз реших и сега тук ще правя какво. Преустройството ще вложи всички исторически изменения в сградата. Тоест, ако има стари пристройки, ако има прозорци, които са зазидани, това трябва да се запази. Има сериозно доказателство, че реставрацията ще удължи живота на сградата. Да, трябва това да го докажеш. И просто те се опитват да премерят дали това преустройство ще удължи живота. Ако можеш да го докажеш, общо взето получаваш разрешение. От складове в жилищни апартаменти, това е един складов комплекс. 1811 година започват да строят складовете. До 2000-та година абсолютно всички са празни, неизползваеми, защото са негодни за съвременното ползване, дори и за складове, след което започва общината една кампания да не издават разрешения за строителство на блокове, докато инвеститорите не започнат да купуват тия складове. Тоест, искаш да строиш блок, чудесно, имаме сгради. Като не ти харесват, ще строиш някъде другаде. Много просто. Много просто. Ето така са изглеждали преди реставрация. По никакъв начин не са декорирани, нямат някаква декорация. Те не са архитектурно важни, те са исторически значими, защото този град е бил свързан точно с тези складове, с търговията, която се извършвала. Всички местни големци са си изстрояли складове, кръщавали си ги с фамилията си. Това е просто част от историята. Иначе, вие виждате по снимката, не е нещо фантастично. Ето така изглеждат реставрирани. Няма надстрояване, няма събаряне, няма оголемяване на прозорци, врати. Всичко визуално отвън, сега ще видите и отвътре, е запазване. Като са ползвани, разбира се, естествени материали. Тези прозорци, които виждате, това е дървена дограма. Отстрани всичко е попълнено с кълчища, не с пяна. Стените, тя е носещата конструкция, е тухла и колони. Ще видите вътре. Това са коридорите. Новите коридори, като те са освободили част от средата на сградата, където са коридорите, където е противопожарното, където са асансьорите, създали са всички тези нови неща, но са запазили абсолютно носещата конструкция, както се вижда по снимката. Ремонти са извършвани там, където трябва, и то с старите строителни технологии. Така изглежда отвътре едно апартаментче. Значи, външните стени, които са солидните тухлени стени,
Те не се измазват с нищо, защото те трябва да дишат. Значи това е сграда, която е създадена като склад с една огромна вентилация. Ти в момента я затваряш и я превръщаш в апартаменти. Не можеш и тази стена да я запечаташ. Не трябва. Трябва да дишаш, защото иначе започва едно ронене. И да, всички, които имат тупли, знаят, стари тупли, знаят как се ронат. Новите стени преградни, лека дървена конструкция, там вече, нали, с модерната инсталация, ето виждате, кухнята е инсталирана на модерната стена, не е инсталирана върху външната стена. Много се извинявам, тук имам един въпрос, какво ги правят преградните стени, като плоскости, какви са в там всичко е дърво. Тоест, не е гипсокартон, говоря плоскост. Да, тези специално са с гипсокартон. Тоест е допустим гипсокартона в този тип. Да, само тук, да, защото тук не е имало други преградни стени. Те са били по етажи, големи, отворени, само с тези колони, не знам дали се вижда добре, бялата колона. Всичко е било отворено. Тоест, ако в помещението вече имало стени, които са били правени с плет и вече имало каратаван, те ще задължат много да са. И тук просто няма. Тоест там, където не е имало, може да сложиш и нов тип материали. Когато това няма да пречи, както казвам, външната стена няма да ти дадат да сложиш гипсокартон. И ти ако сложиш, много ще съжалиш. Ако не им кажеш, сам си го сложиш, много ще съжалиш. Така, ето ги тук ремонтите. Вижда се, колоната е ремонтирана пак, това е пак стара дърводелска връзка, въпреки че това е ремонт извършен преди там 15 на години. Другото горе, покривната, това са си стари ремонти, те са показани, вижда се. Пак, понеже функцията ще е нова на сградата, са се постарали всичката дървения да може да диша, да не е скрита, вградена, прикрита и така нататък. Ето пак вътрешните, значи първо инсталациите, вижте долната снимка, където е контакта. Не се правят канали, инсталацията пълзи по стената. Така се правят и баните и туалетните в старите къщи. По същия начин инсталацията пълзи по стената. Ти можеш да я скриеш, ако пожелаеш, разбира се. В Англия обикновено правят дървена като ламперия. Крият я за дървената ламперия. Но никой не копае канали. По същия начин е противопожарния кран. Никой не го е скрил, не го е вкопал. Там седи си и вижда се. Тази преградна стена е сложена пред колоната. Пак не се измества на колони. Не се пипа това, което е било. Следващия пример от нишни в офис помещение. Пак се вижда, запазена е височината на сградата, запазени са прозорците, отворите. В смисъл, виждаш го и ти е ясно, това е било помишно. Разбира се. Тук също примерно са позволили модерни подове, модерни инсталации, тук се виждат, нали, вътре офис помещенията. По същия начин просто се запазва се вида и вътре, и вън. На долната снимка може да се види всъщност преди как се изглеждат помещенията, преди реставрация. Част от тях. И тези сгради с животни вътре, как е решен въпрос с улицата? По принцип ги оставят по колко месеца на проветряване, махат се подове, махат се всичко и също едни машини ползват, които покачват влажността, за да може те да избиват. Когато има проблем, а то не винаги има проблем. Точно зависи и от кога няма животни там. Това също е една плевня. От плевните на фамилна къща пак няма надстрояване. Целият модел на къщата си останал такъв, какъвто е. Само са добавени тук теме прозорци, отворено пак между конструкцията. Не е променена конструкцията, за да има прозорци. Отвътре много модерно. Пак дървената конструкция, по-голямата част от нея е оставена, за да диша. И това е от мен.